Здравейте, аз съм доктор Райна Стоянова. Специализирам гастроентерология и се занимавам активно с хранене. На семинара "Храненето, мода или необходимост" в рамките на няколко часа ще имам възможността да ви представя моята гледна точка за храненето. Ще си говорим за това как храненето може да бъде източник както на здраве, така и на болест. Ще си говорим за заболяванията, които биха могли да бъдат предизвикани от неправилния начин на живота, в частност и храненето. На семинара ще имам възможност да ви представя супер храните. Нещо много иновативно, много интересно. Ще се запознаете с голяма част от тях и освен това ще имате възможност да ги опитате. Ще се запознаем с някои рецепти, вкусни и интересни, в които бихте могли да прилагате супер храните, а и не само. Ще се научим как да планираме храненията си и как да направим здравословното хранене част от нашия живот. Ще се запознаем с проблемите на наднорменото тегло. Един съвременен проблем. Ще разберем как бихме могли да се справим с наднорменото тегло. И този проблем наистина ли е свързан само с неправилното хранене или има и още нещо? Ще си говорим за гените. Ще си говорим освен това и за хранителните алергии. Ще разберем как да се преборим с тях. Има ли шанс въобще да се преборим с тях? И дали хранителните алергии съпътстват всеки един от нас или са просто проблем на определени хора? Заповядайте!